Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий. Събрани сме в Твоето свято име. Молиме Ти да ни приемеш такива, каквито сме, да ни помилваш и да ни помогнеш да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Защото Ти си извор на живот, извор на светлина, на истина. Господи, помогни ни Твоето Слово да се запечатва в сърцата ни. Помогни всичко, което вършим, да Ти бъде угодно пред Тебе, Господи. Но затова имаме нужда от Твоята благодат, защото законът бе даден чрез Мойсей, а благодата и истината чрез Исуса Христа, нашия Господ. И затова ние Те молиме за благодат. Благодат за говорене, благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за слушане, благодат за изпълнение на Твоите заповеди. Помогни ни да бъдем твърди и безкомпромисни към греха. Господи, в България стават събития, които ние не знаем на къде ще отидат, ако Ти не ги контролираш. И затова Те молиме да поемеш контрола над България. Ние желаем Ти да бъдеш нашия цар и господар, нашия президент и министър. Ти да ръководиш съдбините над България, да се разпръснат всички заговори над дяволите и на уния, които им служат. Да бъдат разрушени плановете на сатанисти, на врагове на този народ. Господи, благослови страната ни. Опази страната ни. Моля Те уния, които тайно действат, да окупират, да поробя страната ни, молиме Те, Господи, да ги разкриеш. Молиме Те да разкриеш всички грабители, които грабят този народ по законен, по законен и беззаконен начин. Смили се за България. Господи, искаме да ни ръководят човеци, които са от Тебе помазани и благословени. Господни, помазаните, които да бъдат канали за благословение на Твоя народ. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Молиме Те да парализираш дейността на магьосници, гадатели, врачки и всички други врагове на България. И на църквата дейността им да бъде парализирана, да настане смут между тях. И те да се разпръснат от църквите и от народа. Утрешния ден ще бъде избиран патриарх на България. Господи, ние знаем, че който и да е, а дори ето Ти взема Давид от стадото и го направи вожд на Израил и пророк и свещеник и цар. Ти можеш да издигне човек, който да бъде на Тебе угоден и да бъде канал за благословение на България. Молиме Те за църквите ни в цялата ни страна и на това място. Господи, благослови Твоя народ. Сине Давидов, по това време, в тия тъмни времена се надигат и сините на тъмнината и ние Те молиме Ти да ги узаптяваш и Ти да ги окрутяваш. Слава да бъде на името Ти. Помогни ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно от Твоето Слово, от Твоето Евангелие. Слава да бъде на името Ти, алелуя! Благослови нас, благослови домовете ни, роднините ни, близките ни, потомството. Моля Те за децата и младежите на България да не бъдат въвлечени в лъжливи, Господи, философии, да не бъдат въвлечени в блажливи религии, но моля Те, привличай ги към себе си, Господи, спасявай ги, слава Тебе, благодариме Ти, молиме Те да не ръководиш души святи и с Твоята много различна благодат с небесна телевизия, давай откровения, видения, тълкования, изобличавай ни, поправай ни, насърчавай ни, изцерявай ни. Господи, слава Тебе, поклон на името Ти, Свята Тройце, велик си, Господи, слава Тебе, поклон на името Ти, Твоя е славата, Твое е царството, Твоя е силата, слава Тебе, благодариме Ти, алилуя, слава Тебе, алилуя, амин. Като се моли на България и на враговете, значи такива
войници ли са какви в черни униформи с гранатомети стрелят? За магиосниците, като се моли, а че хора се разпръстват, обаче между тия хора са деца, жени и мъже. Ами занимават се и деца, и младежи, занимават се с окултизъм, с магиосничество. Така ги учат. И учители такива, телевизия сега, разни магиосници на телевизията, номеролози, не знам какви, те откриват кой ще бъде, какъв ще бъде бъдещия. Има магиосническо училище, ма? Мах, да. Имам една мисъл ми дойде, обаче преди да трябва да кажа друго. Като минавах във вторник вече и събота по края пред центъра на София, с като се прибирах от жертва и точно по края Александър Левски, зад Народното събрание, така и ми дойде една така мисъл, ако не се моля по Господи, без Народното събрание, там изрени, там, които трябва да се изринат, обаче идва така мисъл. Първо ще почна от синода. Първо ще почна от синода. И тогава ми дойде си спомних, така ми се припомни, че там кой мъжа с ледените дрехи, с мастилницата, разкръста и това, там дето записваше, които страдат, за тия, които страдат, като гледат неправите. Да, Исаия. Не, Езекиил, Езекиил. Четирима ангели и деха там, четирима силни мъже с въоръжени, които... Ангели и изтребители. И след това свъстънец, като ги записа там, за трябваше ги подпечати, каза на тия четиримата да почат от храма. И сега, когато се молише за патриарха, да бъде избран, чух такава мисъл, която няма в Библията, но ще я кажа, пък всеки да мисли да се моли. Това, което мишките готват или мислят, котката ще го развали. Какво това, което... Което... Чака да се види, че защото... Това, което човечите мисли... Което мишките замислят, котката ще... Котката ще ги развали. Мишките замислят. Ами, живота на човека в ръцете на Бога. Ключовете на смъртта и аз съм в него. Аз не искам да ги кълна, не искам да ги благославя, но оставя ги в ръцете на Бога. Може ли нещо да кажеш? Значи... Може да не вярвате на медиите и на други неща, но вярвайте на хора специалисти. Аз пред тяло съседника слушам хора специалисти. Значи, ако не е Господ, България няма да се спаси. Не можете да си представите какво е грабителството и какво продължава да се граби и как всичко е узаконено да се ограбва. Ако се свали цената на тока, ще се предизвика дълг към НЕК и след това, след две години, този дълг ще гръмне. В момента свършват направленията за здравеопазване и вие въобще не може да отидете на специалист, ако не си платите. Това отново е заложена бомба. И още такива хиляди бомби са заложени. Така че ако не се молиме на Бога, сме загубени. България си отива. Само Господ може да ни спаси. Повярвайте, наистина положението е трагично. Не ви отчаивам, но е факт. Само да Господа се дръжте за неговите здрави, яки въжести и колко. Страшно. Да, обаче брат Христос спомена за онзи човек с белите ленени дрехи, че Бог му каза да сложи печат на тия, които скърбят за това, което е състоянието на тая държава. И ония, които скърбят, и когато започне изтреблението, тия, които имат печата, ще бъдат отминати. Когато евреите излизаха от Египет, Бог заповяда да се заколи едно агне и от кръвта му да се намажат страничните стълбове, спонците и горния прах, и ангела, когато изтребя, този дом ще бъде отминат. Така че не се страхувайте. Каквото и да става, по време на Втората световна война, японците, понеже са във война, поинован след Пърл Харбър, нали Америка им обяви война и те са във война, и те обявиха всички християни за американски шпиони. Както и ние бяхме обявени за американски шпиони, на мене са ми казвали с държавна сигурност, ти си американски шпиони.
Викам, аз не познавам нито един американец. А, ще запознаем с някой американец. Но Бог го допусва, допуска. И тия християни в Япония са обявени за американски шпиони, а те не познават никакъв американец. И ги натоварват на едни кораби, всички християни ги закарват на един остров там в морето. И падат бомбите в Нагазаки и Хирошими и нито един християнин не загива. Има ли начин Бог да ни опази? Ами не се бойте, бе! Не се бойте! Минали изтребителя из Египет. Всеки първороден беше поразен. Но в Израел нямаше писъци. Защо? Защото Бог си знае. Сега Господ поставя печатите. И сега и ние да внимаваме коя страна взимаме и къде отиваме и какво искаме. Какво искаме. Но ще дойде това, което Бог е казал. И знаете ли какво ще дойде? Ще дойде врания кон. Врания кон е символ на анархия. Анархията е майка на реда. Така говорят анархистите. Че когато нема власт, никаква власт, без власт е, по-силният той е управник. Той управлява и той граби и той прави какво си иска. Обаче след анархията идва нещо по-страшно. Военна диктатура, защото няма да остават анархията да вилнее много. Ще вземат войните властта, ще турат там един. Ще напълнат стадиона с разбойниците и кръците и айде пак кръвопролития. Сега в България става това, което е било в Израел преди войната с Рим. И Йосиф Лави казва, всички бяха против всички, а заедно против разума. Е, това става сега. Всички против всички, не искаме милиция, не искаме армия, не искаме това. И какво искате? Искате наркотици, искате алкохол, искате цигари, искате свободия. Съгласен съм, че има злоупотреби, но тия злоупотреби според мен са направени умишлено, за да може да възстане, да се яви народно недоволство. И задачата е от кога почнаха тия работи, от когато отвърлиха Беляне. И сега ще вземат едно такова ново правителство, те ще гласуват да се работи Беляне. И България става робска страна за 20 години напред. И ще плащаме Беляне, да правят Беляне. Това е мезора. Това е мезора. Дано не стане. И тия сега народни представители наистина трябва сега, ако има искрени родолюбци, да отвърлят завинаги, Белен да го ликвидират, да не се... Защото върнали се назад, това е рубия. Но ние сме граждани на друга република. И нашата република е горе. Там. Тук сме посланници на тая република и казваме на този народ. Покайте се, повярвайте, обърнете се, ама не вярват. Къде отиде Руса? Ето е Руса. Удила е там на това, говорила им на народа да плаят, всички се смеят. Подиграват се. Журналисти, тие, уния, от това всички. Бега, бе, Господ. Бега, бе, Господ ще ни оправи. Господ ще ни оправи. Никой друг. Никой друг. Какво може човека? Какво може един човек да направи? Нищо. Ако Господ не е с него. И Соломон беше един младеж и се помоли. Аз съм един младеж, как мога да се оправя с този народ? Не бой се, ще ти дам мъдрост, ще бъдеш по-мъдър от всички човеки. Даде ли му мъдрост? Даде ли. Мойсей тръгна, Бог му каза, отиди да освободиш народа ми от Египет. Кой аз да освобода народа ми? Кой? Той ще ме убие фараона. Кой съм аз? Аз съм един човек. Не си само един човек, аз съм с тебе. Ако Господ е с него и такъв човек, Господ да постави България с когото Господ да е с него, тогава нещата се оправят. Иначе не има да стане. Иначе следва анархия. Това е което
не се радвайте на тая бъркотия. Сега ура, тия викат, крещат и какво по-рано беха по-големи виковете и какво докараха? Нищо. Нищо. Само викове и крещаци, разнообразие. Бог е Бог на реда, не е на анархията. Бог не обича анархията. Бог е Бог на реда. Добре. Сега, тъй като тая глава ще разглеждаме песента на Моисей и песента на Исус, аз мисля, че най-подходаща песен за Исус е тамо не иде на Голгота. Тя точно и ясно говори кой е Исус и какво е направил за нас, за мен, за теб. Номер 677. Да, войди на Голгота, на Голгота, на кръста, между двамата злодейци, сам Христос. Awesome.
Слава!
продължаваме с откровението. Най-малката глава е сега. Бързо ще я свършим и после. Днеска е последния ден на месеца. И ще има въпроси и отговори. Може да си побеседваме. И видях на небето друго знамение, голямо и чудно. Седем ангела, които държаха седемте последни язви. Защото с тях се изчерпа Божия гняв. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън, и че тези, които бяха победили с вяра и образа му и числото на името му, стояха при стъкленото море, държаха Божиите арфи и пееха песента на Божия слуга Мойсей и песента на Агнето, казвайки: Велики и чудни са Твоите дела, Господи Боже Всемогъщи, праведни и истинни са Твоите пътища, Царю на вековете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да го прослави, защото само Ти си свят, понеже всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото се явиха Твоите праведни присъди. И след това видях, че на небето се отвори храмът на скинията на свидетелството и седемте ангели, които държаха седемте язви, излязоха от храма, облечени в чисти и светли ленени дрехи и препасани през гърдите с златни пояси. И едно от четирите живи същества даде на седемте ангела седем златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее во веки веков. И храмът се изпълни с дим от славата на Бога и от Неговата сила. И никой не можеше да влезе в храма преди да се свършат седемте язви на седемте ангели. Амин. Така, може да седнете. Това са последните седемте язви. Те трябва да дойдат, но те не са предназначени за праведните, те не са предназначени за християните, те са предназначени за нечестивите. И тия язви трябва да дойдат. И ето тук ние виждаме, че никой не може да влезне в Божия храм, небесния Божия храм, докато не се свършат тези седем язви. Но Господ има начин да опази своите си. Стъкленото море, само че не е препасено с огън, го вижда апостол Йоан също така и разказва за него в четвъртата глава. И около престола имаше 24 престола и на престолите седаха 24 старейшини, облечени в бели дрехи и на главите им златни венци. И от престола излизаха светкавици, гласове и гърмежи. И пред престола горяха седем огнени светила, които са седемте Божии духове. И пред престола имаше нещо като стъклено море, подобно на кристал. А пред престола и около него четири живи същества, пълни с очи отпред и отзад. Аз съм един от тия щастливци, които съм бил на това стъклено море. Бех на това стъклено море, но то не беше премесено с огън. Това море е със свят синьо-зелено. Синьо-зелено, когато ме отровиха и аз напуснах тялото си, полетях към небето в едно такова въртеливо като тирбошон към небето. Помислих си: Олене, къде лета сега, ако тая сила спре да ме носи, ако падна, на какво ще се превърна? Намерих се на едно място, където ели нещо като някаква планета, където се въртеше и
всички, които идваха от земята, кацаха на тая планета, но тя се въртеше така пред една пропаст и хората, които беха отдолу, падаха в тая пропаст. А от това място, където е планетата, малко на е такова разстояние, имаше един первас, може би колко да стъпи един крак. Аз се опитах да си зарова краката, така да се запъна в земята, но нищо не ставаше, защото немах, краката ми беха от въздух. И летех вече към бездната. Но като дойдах близо до пропаста, скочих и застанах на този первас. И виждах как долу в тая бездънна пропаст пропадаха хиляди човеци. Падаха и пищеха и падаха в пропаста. След като поседях там за малко време на този первас, изведнъж тая сила почна да ме дига нагоре. Да лета отново нагоре и стигнах до едно стъклено море, което навсякъде беше, не се виждаше, по хоризонта беше всичко стъкло. И седнах там да си почина на това стъклено море и видях, че покрай мен излетя една душа, която работеше бояджийка. Тя беше художничка по професия заедно с мъжа си, но тя работеше бояджийка в завода. Читваше електрокарите, боядисваше и това, което ми е направило впечатление, че беше много мълчалива. Не се чуваше гласа и само работеше и мълчеше. Докато другите бърбореха, разправяха се, викаха, крещеха, тя работеше и мълчеше. На колко места в Библията пише, че кротките ще наследят земята. Че Бог благоволява в кротките, не в гърмотевиците. И тя отлетя нагоре към престола. Нали, аз се помолих да се върна, Господ ме върна обратно, чу молитвата ми, върна ме обратно върху леглото ми и от тая лявата страна чух властен глас, който ми каже: «Дишай!» И аз поех въздух и се събудих. Целият бех едно парче лед. Целият бех беше през август месец, целият бех истинал. Разтрих се, съвзех се и после ония, които беха ме отровили, се пулеха, като ме виждаха по трамвайте, изкачаха от трамвайте и бегаха. Господ ме върна. И затова съм сега тук пред вас. Но по едно време, един ден, си каза: «Господи, защо ме послуша, що ме върна?» И изведнъж ми стана лошо и вика: «А не, не, не ме зиме сега». Помисли, що ме върна, да не бех се върстал сега тук да се мъча повече. Той си знае защо. Така че аз съм го видял това стъклено море на вълни, така като синьо-зелено, синьо-зелено. Разбира се, там пред престола на Бога има една дъга, аз съм видял и тая дъга, но в друг случай и там чух думи от Господ Исус Христос и от престола на Бога, че ние, че Бог ни е обикнал и ни обича за това, защо сме приели приятелството на Неговия единороден Син. За това. За това ни обича. Не, че сме много умни, мъдри, знаеме да цитираме глави, да се караме, че сме по-прави от уния, па те са по-криви от нас. А за това, че сме приели приятелството на Неговия единороден и възлюблен Син Исус Христос, и за това ще продължавам да ви говоря. Няма ли го Исус Христос в едно събрание, това не е християнство. Няма ли го Христос? Няма ли Исус Христос в една книга, не е християнска? Не е християнска. Бълват книги, нали, от Атон, от Русия, от Запад, идват, Исус Христос го няма. Няма ли го Христос? Никакви наредби, никакви правила, нищо не струва. И сега, Народното събрание ще прави правила, колко пъти повтаряме от този вод. До никъде няма да стигнат, докато не приемат Бог, Господ да стане Той господар на България. Ето, Русал отишла при демонстрантите,
Повярвайте в Бога, покай се, Бог, Бог, какъв Бог, нема Бог, някой там се обадва, да. Има прераждане, нема Бог. Има прераждане, те са склонни да вярват на глупости, но не искат да повярват. Като не искат да повярват, ще патят. Ще патят. Това, което се приготвя и тия 7 чаши, които са приготвени, последните 7 чаши, това е за тия, които не искат да повярват. Никой не може да влезе в храма, докато не се свържат 7-те, не се свършат 7-те язви. Няма да се свършат. Ето ги къде са там тия, които адвентистите казват нема. И това са душите на преминалите. Стоят там на стъкленото море и пеят. Пеят песента на Мойсей, Божия раб, и песента на Агнеца Божий. Пеят. И ние тук сега ще прочетеме песента на Мойсей. Когато минаха морето, излезнаха от морето, Мойсей изпя една песен. И след това и сестра му изпя една песен, но явно тук за сестра му не става дума, за нейната песен, а само за песента на Мойсей. И там юдеите, които са оцелели и които знаят тая песен и я пеят на небето, продължават да я пеят. И затова ние не отвърляме Мойсей, не отвърляме Стария Завет, не отвърляме 10-те Божии заповеди, но казваме, че тия заповеди се изпълняват само чрез любов. Чрез 2-те заповеди на любовта. Възлюби Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили, с цялото си сърце и ближния както себе си. Така се изпълняват Божиите заповеди, защото като обичаш един човек, няма да го убиеш, няма да го изнасилиш, няма да го изложиш, няма да го ограбиш, няма, защото го обичаш. И така любовта изпълнява на закона, изпълнява закона. И нека ние да чуем тая песен, която тогава Мойсей и израелтаните запяха тази песен на Господа, заговориха с тези думи: ще пее на Господа, защото силно възтържествува, коня и ездача му хвърли в морето. Господ е сила моя, песен моя и стана ми спасение. Той ми е Бог и ще го прославя, Бог на бащите ми и ще го превъзвиша. Господ е силен воин, името му е Йехова, колесниците фараонови и войската му хвърли в морето. Отбраните му пълководни потънаха в червеното море, бездните ги покриха, като камък слязоха в дълбините. Десницата ти, Господи, се прослави в сила. Десницата ти, Господи, смаза неприятеля. С превъзходното си величие изтребил си противниците си. Пратил си гнева си и изгори ги като слама. От духването на ноздрите ти водите се струпаха, вълните застанаха като грамада. Бездните се сгъстиха сред морето. Неприятелят каза: ще се втурна, ще стигна, ще разделя плячката. Душата ми ще се насити върху тях. Ще изтръгна меча си, ръката ми ще ги погуби. Духнал си с вятъра си и морето ги покри. Потънаха като олово в силните води. Кой е подобен на Тебе, Господи, сред боговете? Кой е подобен на Тебе, славен и славен в святост, страховит в величието си? Пращаш чудеса, простря десницата си и земята ги погълна. С милостта си води людите, които си откупил. Опътил си ги със силата си към святото си обиталище.
Племената ще чуят и ще затреперят. Ужас ще обхване филистимските жители. Тогава ще се оплашат едомските началници. Трепет ще обземе моавските войни. Всички жители на Ханаан ще се стопят. Страх и ужас ще ги върхлети. Чрез великата ти мишца ще застигнат като камък, когато минават. Докато минават, ще застинат като камък, докато минават людите ти, Господи, когато заминат людите ти, които си придобил, ще ги въведеш и настаниш в хълма на твоето наследие, в мястото, Господи, което си приготвил за свое обиталище и светилището, Господи, което ръцете ти утвърдиха. Господ ще царува до вечни векове, защото както бяха влезли в морето фараоновите коне и колесниците му и конниците му, Господ обърна върху тях морските води, а израелтяните преминаха през морето като по сухо. Амин. Това е песента на Мойсей, която ще бъде пята на това море. А християните ще пееме една нова песен. Но тази песен символизира излизането пък на християните от робството на греха. Затова задачата на идването на Господ Исус Христос е да ни освободи от греха. Да излезнем от греха, защото не може да живееме в греха, да съжителстваме и да ние сме християни. Всеки, който призовава името Господне и всеки, който нарича себе си християнин, да отстъпи от всяка неправда, такава е заповедта на Бога. Да отстъпи от всяка неправда. Не може да живееме в неправда, беззаконие, в кражби, и да искаме Господ да ни благославя. И другите пееха песента на Агнеца, и това са тия песни, които ние пееме, тия песни, с които прославяме Господ Исус Христос. Тия песни ще бъдат пяти там на това стъклено море, когато устоим до край. Праведен е Господ във всичките си пътища, благ във всичките си дела. Близо е Господ към всеки, който го призовава, към всички, които го в истина призовават. Той изпълня желанието на ония, които му се боят, чува техните вопли и ги спасява. Господ пази всички, които го обичат, а всички нечестиви ще бъдат изтребени. Също в Второзаконие четем: името Господне ще прославя, въздайте слава на живия Бог, Той е твърдина, делата Му са съвършенни, и всичките му пътища са праведни. Бог е верен и неправда няма в него. Той е праведен и истинен. Това е, което ще се пее, и това е, което ще се говори, че Господ е праведен и истинен. Но Той е приготвил тия седем чаши, за които по-късно ще четеме, може би другата събота, ако сме живи и здрави. Не за праведните, а за нечестивите, които ще трябва да минат през този огън. А ние трябва, както пророците, както Мойсей, да славим Бога и да го величаем и да не се притесняваме. Няма тебе подобен, Господи. Ти си велик и името ти е велико чрез твоята мощ. Кой не ще се побои от Тебе, царю на народите? Защото само на Тебе се пада това, понеже между всички мъдреци у народите и със всички царства няма Тебе подобен. Господи, няма Тебе подобен.
И храмът се изпълни с дим и славата на Бога, от славата на Бога и от Неговата сила, и никой не можеше да влезе в храма преди да се извършат седемте язви на седемте ангели. И тая слава ще я намерим в пророк Исаия, също и пророк Езекиил, но ние ще прочетем само едното, не е необходимо двете. Шеста глава, пардон, Исаия. Да си припомним, ние сме ги чели тия глави, но да имаме представа, защото нашата представа е малко по-различна. Ние си представяме, нали, Бог така в една розова градина, рози от всякъде, той се движи между розите. В годината, когато умря цар Озия, видях Господ седнал на висок и въздигнат престол, и полите му изпълваха храма. Над него стояха серафимите, от които всеки имаше по 6 крила. С две покриваше лицето си, с две покриваше нозете си, с две летеше. И вихаха един към друг, казвайки: «Свят, свят, свят е Господ на силите! Славата му изпълни цялата земя!» И стълбовете и праговете на вратите се поклатеха от гласовете им, и домът се изпълни с дим. Тогава рекох: «Горко ми, загинах, понеже съм човек с нечисти устни и живея сред народ с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите!» Тогава долетя при мен един от серафимите, който държеше в ръката си разпален въглен, който бе взел от щипци от алтаря. И като го допря до устата ми, рече: «Ето, това се допря до устните ти, и беззаконието ти се отне, и грехът ти е изкупен!» После чух гласа на Господа, който казваше: «Кого да пратя, и той, и кой ще отиде за нас?» Тогава рекох: «Ето ме, изпрати мене!» И каза: «Иди, кажи на този народ, с уши непрестанно ще чувате, но няма да схващате, с очи непрестанно ще виждате, но няма да разбирате. Направи да затласте сърцето на този народ, направи да оглушеят ушите и затвори очите им, да не ми да видят с очите си, да чуят с ушите си, да разберат със сърцето си и да се обърнат, а да се изцелят.» Тогава попита Господи, а той отговори: «Докато запустеят градовете, та да няма жител, и къщите, та да няма човек, и земята да запустее съвсем, докато разпрати Господ всички люди надалеч, и земята бъде съвсем изоставена, и макар че ще остане на нея една десета част, и пак ще бъдат, и пак ще бъде пустиня, но както на Теравинта и Дъба остават пънат, когато ги отсечат, така светия род ще бъде пънат в земята.» Терпентиново дърво, Теравин. Така ще останат издънки от този на свят народ. Така че малцина ще бъдат тия, които ще се удостоят да влезат в небесното царство. Това е тая малка глава от Откровението. Нека да се намерим между тия, които славят Бога тук на земята, та да го славим и на небесата, ако искаме и там да го славим. По-често да славим Бога. Не се страхувайте. Ето, казвам ви, норчето ми се обади, много е притеснена. Ще се помолим за нея, защото се е случило нещо в нейната работа. Разбрали се, че тя е вярваща. Тя ми казала, даже ги поканила на църква в Зъбчето, на Хаджи Димитър.
Но нейните колешки започнали да ѝ се присмиват. И една от колешките, която ѝ се е присмяла, като излезнала от магазина, тя е свидетелство, че нещо я е хванало, завъртяло и е ударило земята. А другата, като си е отишла вкъщи, мъжът я е посрещнал и както е стоял пред нея, е паднал и е умрял. И тя сега счита, че тя е виновна, защото им е казала, че вярва в Бога. Еми, ми ще кажем, че вярваме в Бога. Това ще следва на нечестивите. Шамари! Не се страхувайте! От ваша страна се прославя Господ. От техна се хвали, но от наша се прославя. Аз съм изживял също. Изживял съм го и го казвам без да се притеснявам. Веднага научиха, щом почнах работа на новото место, дойде там един, а той бил брат на шефа на Трето районно. Тук има някой, който вярва в Бога. Ха-ха-ха! И един от колегите, Костадин Коцев се казваше, пушеше с едно, като че ли сега го виждам, пие си кафето, пуши с едно цигаре, отпи от кафето и напсува Бога. Коце, Бог поругаем не бива. Ха-ха-ха, нищо не може да ми направи Господ. Отиде в Бургас командировка и го докарах умрел. А сей продължава да хули. Нищо не може да ми направи Господ. Отишъл на НДК-то там на евангелизация и там некои говорили на нови езици и той им се присмива. Ололололо, говорят, вика като ненормал. Явей, не се присмивай, бе, това е кула проти Святи Дух. Ще ти шамароса, Господ. Не може да ме шамароса. А се некъде е Коце? Ами Коце, изгни. А ти на къде си тръгнал? И ти на там си тръгнал. Абе, бай, пешо, какви ги говориш, бе? Абе, нема никакъв Господ, бе. Абе, като нея затваряше устата. Стесна го нещо за гърлото, закараха го тук някакъв санаториум до Перник и го докараха умрял. Бог поругаем не бива. Когато Господ е във вас, това ще се случва. И Нора да не се притеснява. И тя сега ми се обажда, моля ми се, молете ми, защото вече ме гледат на криво, ти си ни проклела. Те си въобразяват, защото те кълнат и мисля, че и ние християните кълнем. Това става. Ще дойдат язви. Не се бойте от язви. Не се бойте. Ще минеме през изпитанието. Но който охули, който се... Нали, ето ние четеме в нали, откровението, че такива язви дойдоха, изкърцаха със зъби и пак не се покаяха. И пак не отдадоха слава на Бог. А какво направиха? Похулиха небесния Бог. Това прави. А ние сме длъжни да призоваваме народа. Така че това е, дето е ходила Руса там при тия демонстрантите. Не е лошо това да им се каже, да чуят, защото утре Господ, че тая дето ти е говорила, нали, че нема Бог, а има прераждане, утре Бог ще изправи, ще те извика тебе и ще каже, ти каза ли на тая? Каза ли на да се покая? Ами, казах и тогава въпросите са към нея. Ти защо не се замисли? Защо не се замисли, че има Бог? И че ние ще отговаряме пред Бога за всичките тия дела, които се вършат. Добре, днеска е ден на въпроси и отговори. Тук има бележки, ще ги прочета. Ще се молиме, ако искате въпросите и отговорите, ако искате след това, или тежи, брати. Това е словото, какво се множи? Има си ветер, ако искате спомните. Да. Там ти прочете, че направи да закорави сърцето. А тук пише така в 6 глава. Да. Исаия 9 и 10. 10 си първо. Защото сърцето на това е закоравяло. А там пише направи, а не знам кой го направи. Ама не пише кой го е направил. Да, не знам. Нали, това превод е протестантски и пише направи. Подразбира се, че дявол е направил да се закоравят сърцата им, да не се обърнат към Бога. Това е към Исус.
Кой прави сърцата им? Греха. Греха прави. Когато човек върши грехове, той му е неудобно да отиде при Бога. Нема нужда от Бог, айде ние ще правим демонстрации тук и ще оправим работа. Нищо няма да оправите, ако няма благословение. Ако няма благословение, отгоре нищо не става. Нищо. Аз съм свидетел как правиха там. Насадиха, земаха. Има един район там, в Камарци, Дюл Дере се казва, и там е мокро. И тия си направиха там, вземаха тия буржуазията, червената буржуазия, там си насадиха картофи, не знам какво направиха, царавици, и като започна една година, киша, всичко изгни. Всичко изгни, ето не можеш да хитруваш. Не става. Нали, там е влажно и вика, това, тук ние ще спечелим. Кво спечелихте? Нищо. Защото няма благословение. От Смолско имаше един дедо Иван, евангелски християнин, подигравали са му там в селото и като удра една градушка, ама страхотна градушка, и унищожава селото поле. И сега идва там кмета и партийния секретар, дедо Иване, а да видим сега Господ дали опазил твоята нива. Казват го на джипката, отиват на дедо Иван на нивата, той свидетелстваше долу на зъбчето. Градушката е до тука, на дедо Иван нивата нищо и нема. Но аз съм го чул това от председателя на АПК в Долно Камарци, Богдан Белчев се казваш, той е покойник. Абе вика, странна работа, бе. До границата на Стъргел, Камарци е унищожено всичко, нагоре Стъргел нищо не е унищожено. Не е защото стърглене са вярващи хора. Те се молят на Бога. Направи се една голема там на поляната грамадна църква, викам, и всека година си правят там събрания. Сега след 9-ти направя тази църква, това е чудо, че го направиха. Ама и Господ им помага и ги пази. А вие, викам, тук камарчени не вярвате и затова ви бие. Абе чудна работа, ходихме, бидехме, вика, до границата на селото е унищожено, на Стъргел запазено. И затова народа вика, бие до съна. Не се бойте, Господ ще ни опази, каквито и събития да стават. Кво ще да става? Господ е с нас, по край на кращата, па и да преминем от тази земя, отиваме на стъкленото море и почваме да пеем. Кой Бог е велик? И почваме да пеем, заедно с евреите, които ще пеят песента на Мойсей. Така се закоравиха, те закоравиха сърцата си, не искат да слушат. Не искат да слушат. И затова слушат, но не чуват. Гледат, но не забелязват. Не забелязват. Добре, има ли въпроси и отговори? Какво каза брат Христо после въпросите? Така ли? Еми добре, ще прочета. Стоян, 30 годишен, обадиха се от Казанлък, момчето е болен от шизофрения, да се молиме Господ да го освободи от това зло. Неговата майка се обади, Димитрина, тя обаче се намира в Италия и има проблеми с шипове по врата, които и създават много неприятност. За Марин от Варна, за който редовно се молиме Господ да направи, да изцери краката му, да изцери пръстите на краката му. Нали имаше такава жена, дойде дома у нас от Елин Перин, по-миналата неделя видях, скача рипа, краката си изцерени. Нали, тя е от ромите, но Господ не гледа роми, не гледа България. Сега Марин, Господа се смири над него, да го изцери и него. Майката на три деца, Поля, 18 годишна, Живко, 15 годишен, Белислава, 12 годишни, са се отклонили от църквата. И трите и деца и имат проблеми, страхове, и имат проблеми. Нема начин да нямат проблеми, ако се отклонат от църквата. Нема начин да нямат проблем.
Да се молим за тези деца, Господ да ги върне обратно в кошарата си. За сестра Мария от Слатина, която е с инсулт. За сестра Тошка, рак на белия дроб. Георги, рак на белия дроб. Ани, Паркинсон и немощ. Георги и Ана, проблеми в семейството. Господ да ги вразуми, да си простат един на друг и да не си разрушават семействата. Но тук искам да ви кажа и на други, че имат проблеми, защото са се набъркали в чужди семейства. Никой да не страда като такъв. Едно нещо е блудството, друго е прелюбодейството. Искам да ви кажа, че за в тия правилата на Православната църква за нанасене на епитими, при блудство се нанася 6 годишна епитимия, а при прелюбодейство 10 годишна. Защото при прелюбодейството се разрушава семейство. И Господ мрази тая дейност. Разрушава се семейство. А за 10 годишна епитимия се налага и на убиец, който извършил умишлено убийство. Така че прелюбодейството и убийството се таксува като еднакъв грех. Еднакъв грех. И откъде идват тия разломи в семействата? От греха. От греха. Оттам идват. Да се молим и за това семейство Господ да ги защити и да ги опази. Да се молим и за Цветелина, която има здравословни проблеми. За Маргарита, оперирана от рак. За Андрей Николина от Горна Оряховица. Имаше за Андрей миналия път един хеликоптер. Че ще има работа, почнала е работа, обаче е притеснен там в работата. Сега човек като завърши някакво училище и го настроят на една страна, много ме е трудно, той е завършил богословие. Човек е с висше образование, но трябва да се работи. От труда няма срамота, от какъв и да е труд. Да се работи не е срамно, срамно е да се краде. За брат Сашо от Горна Оряховица да се молим за неговия проблем. За Ели и Русица, за Наташа, за работа, за тия три сестри. Да се молим и за Васил, за Розалия и за Кристина, за пълно изцеление на Кристина. За Русица и Йонка, за Станка от Благоевград. Тя за първ път свързала се там по интернет, ни открила, слушала ни, има проблеми с краката, болки в краката, но постепенно се е залежала. И това по принцип ви казвам за болки в краката, ходене. Луй Куне, Господ ми говори на сън, че той е свети Луй Куне, защото е помогнал на много хора. Освен, че е бил свещеник в католическата църква, той е бил и доктор и лечител. И той казва, искаш ли бързо да оздравееш, изпълнявай две неща. Ходи често в планината и ходи бос из реката. Ония, които имат проблеми с краката. Проблеми с краката. Добре е, ония, които имат проблеми с краката, да спазват и едни такива правила. Освен молитвата, първо молитвата, първо четене на Словото, вечерно време с топла вода, сутрин в студена. Не се страхувайте от студената вода, ще ви се затоплят краката. Това нещо, аз съм чувал за генерал Стойчев, беше на 90 години. И генерал Стойчев е излизал сутрин по гъщета, и го заливат със студена вода. А вечер преди да се легне със топла вода. На 90 години. Той е следвал, той е съвет на Луй Куне. Едни наши журналисти отидаха в Сибир
при един природолечител и по пътя те се разболяли. Разболяли се. Кихат, кашлят като мене. И той им казал, съвлечете се тук по гащета, да ви излекувам. И те се съвлекли, излезнали вънка и чакат той да ги лекува. И като им лиснал по една копа студена вода и те, о, че умреме тук? Няма да умрете. Убийте ги сега в отяла и чершави, затопили се и се оправи. Това е принципа. А тук какво правим ние в България? Който има температура, напали печката, зави го, той има температура, той трябва да бъде охладен. А когато му е студено, тогава трябва да бъде затоплен. Основен принцип. Самия организъм има нужда да се затопли. Може да кажа нещо? Моля, кажи. Въобще може да не се стига до температура. Глад. Може да не се стига до температура. Температурата е защитен механизъм срещу активиране на вирусите. А ако си пречиствате тялото, вирусите никога не дали нападат. Ако се пречиствате и постите редовно, никога не да имате температура. Това ви го казвам от опит. Така е, Панчо, обаче имаше един момент, когато от Америка дойде една книга «Постът и молитвата, атомната сила на Бога». Не знам дали ви е попадал. «Постът и молитвата, атомната сила на Бога». И започнаха да постят много хора и някои измряха. Измряха. Казвам правилен пост. Еми, правилен. Родителите на двете русанчета, баща и майки, са умрели от пост. Данчо, тя го познава, работеше и в БАН, учен човек, доцент, на 12-те ден е почил. Ще докаже на докторите, че може да пости 20 дена без хлеб и вода, на 12-те ден почил. Разумен пост, разумен. Също, моля ви се, не ме обвинявайте мен, че съм ви казвал, че, нали, да не ходите на лекар, да не ходите на... И уния па само това чакат и пишат по вестници. Петър Велев учи хората да не ходят на лекар. Петър Велев учи хората да не ходят войници. Това нито съм го казал, нито ще го кажа. Всеки да постъпа според вярата си. Но аз ви казвам, Марин, за когото се молиме, са го облъчвали. И чрез това облъчване на краката се е стопила... Плътта стопило са е мускулите на пръстите му. И сега гори, и само се показват само костите и страшни болки. И лекарите, тия, които са го облъчвали, тия, които са го лекували, му казали, Марине, ние сме до тук. Ние сме до тук. Аз го казвам, това е Марин от Варна, ако искате, ще ви дам телефона, питайте ми. Това се е получило. Моя баща получи инсулт, наистина, на 78 години. И си направи един бастун и си ходиш с бастунчето, не помня, единия крак беше го болеше единия крак. И аз му казвам, помоли се сега на Господ да ти изцери крака. 4 милиарда човеци и как Господ сега ще чуе молитвата на всеки човек? Да нема Господ с мен ще се занимава. Ами опитай, бе, татко, опитай. Помоли се Бог да ти изцери крака. Отивам следващия ден при него и той се подсмива. И викам, какво става? Крака ми мина. Крака ми мина. Обаче идват лекарите, като лешояди там. Трябва да направим операция на баща ти. Ами викам, питай го него, ако иска операция, правете му. Искаш ли да трябва? Не, да се махат от тук. Не да се махат от тук. И като дадаха зор там някои роднини, да го водиме при професор Константинов от инсулт, който бил най-големият специалист по инсултите. Абе, той си ходи, оправи му се крака. Къде ще го водите, бе? Не го пипайте човека, бе. Не, ще го заведеме. Добре. Взимам колата на сестра ми, отивам да го взема, излизаме вънка, две от гумите прободени, някои са ги проболи с... Проболи са ни гумите, защото сме спрели дето... Не трябва. То,
Това беше белег да не го водим. Смених едната гума, другата я лепих, мотахме се с 300 зора, стигнахме на 100 метра пред Исул и колата, пух, пух, ми спря. Абе, дай да го върнем и да не го водим. Не, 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 той е най-големия специалист. И той му определи 16 некакви облъчвания там и за тия 16, на 16-то облъчване той рухна. Това го казвам пред Бога. Ако искате, не мога да ви кажа, но вие сами решавате. И аз съм сигурен, че ако не бехме го водили там, още баща ми да си жив. Защото беше здрав като камък. Той не помни болест. Той, когато си отиваше, каза: аз съм много благодарен на Господ, защото ми даде живот без болести. Само една операция от апандесит. Това са ми болестите. Нищо не знам, хреми не знам болки. Това са ми болестите. И те го облъчиха и го съсипаха. Затова сами решавате и не ме питайте да отида ли на гревки, да отида ли на химиотерапия. Обажда се Пламен от Франция, казал на жена си: питай Петър дали да хода на гревки. Абе, аз да не съм доктор, бе Пламен. Ма не мога аз да кажа. И тя го излагала и казала: Петър каза да ходиш. И утре, не дай си Боже, стане, и той ще каже: ти ми каза. Следете ги разнасите работи. Ето тук заявявам. Не мога аз да кажа кой да ходи на лекар, кой да не ходи, кой да пости, кой да не пости, кой да пие това или онова лекарство. Не е моя работа. Моя работа е да проповядвам Евангелието. Да проповядвам Евангелието и да ви кажа: уповавайте на Бога. Уповавайте на Бога, защото и от ръцете на лекарите има понякога избавление. Аз нямаше да имам тия два пръсти, ако не беше един лекар, доктор Иванов, в казармата. Беха решили да ми отрежат пръстите, защото беха загнили. И ме поставиха на масата. Извикаха студентите да видят как се режат пръсти. Биха ми инжекциите. И тогава един майор, доктор Иванов, разбута сестри доктори и каза: как ще мърнете пръстите на младо момче? На десна ръка, двата пръсти. Това е 75% нетрудоспособност. Вие ще го съкратите, това човек. Как така ще мърнете пръстите? Разбута ги. Зема направи тук операцията и вика: кой ти е резал тук? Викаме това професор. Еми той вика: е срезал нервите и сега зимно време ще ти се пукат пръсти. Защо е срезал нервите? Защо си срезал нервите? Професор. Професор учи студентите. Изчисти ги. Вика: младеж, ти си здрав, прав, млад човек. Ще се оправи организма, ще се справи. А ако загният? Ако загният? Тук първата ставка, нема да режеме пръстите. Къде сте тръгнали тия тук, да ти режат пръстите? Оправиха се пръстите след 5-6 дена, за да растна ми тук. Викам: докторе, нема ли да ми пуснеш да си хода в поделението? Толкова и те зор да ходиш в поделението. Седи тук, помагай на болните да минава служба. Доктор, ако е преминал, Бог да му зачете. Сигурно и на други хора е помогнал. Доктор, който помага. Сега други доктори, моята братовчетка си е чупила ръката и веднага е казали 2000 лева за операция. Ама сестра, дъщеря е медицинска сестра, отива при лекаря: каква операция, бе? Каква операция? Спукана е коста. Каква операция правите вие? Ама чакай, ние мислиме, че има парчета. Какви парчета? Гипсираха и ръката се оправи. 2000 лева. За това ви казвам, внимавайте, вие решавате. Вие решавате. Но аз ви казвам и Панчо ви казва, 5% от ония, които са били без операция, с химиотерапия, са били изцерени. Но аз вярвам, че тия 5% се моли на Бога. Един от тях е брат Стефан от Баптистката църква. Имаше рак на аортата,
не могат да оперират аортата. Не могат да. Само с химиотерапия. Но направихме отричане, човека се помоли, покая се, изплака. Молехме се, аз усетих, че Бог го изцери. И сега тоя случай го отчита, че е изцерен чрез химиотерапия. Но той ходеше на химиотерапия. И химиотерапията не го повреди. Така, молиме се за сестра Милка, диагноза рак и с много силни болки. Това ли е след самолик? Да. В болницата са и казали, че са до тук с химиотерапията. Повече няма да правят нито химиотерапия, нито лъчетерапия. Да си лежи вкъщи и да взима обезболяващи. И възможно да я посетим. Ако ще Господ, ще я посетим. Ще се молим за сестра Милка. Моля ви, брата и сестри, да се молим за Атанаска. Бог да замени всички ракови клетки в тялото с нови здрави клетки. Бог да се прослави чрез нея. По милост, Бог да я спаси и цери. Амин, сестра в Господа. Атанаска и Милка до сега. Има още двама. Мария, Тошка и Георги. Също с ракови заболявания. Господи Исусе Христе, обръщам се с молба към Теб с цялата си душа и сърце да ни помогнеш в изпитанията и страданията, нуждите, които имаме. Аз и дъщеря ми, помогни ни за работа, съдействай ни, мили Боже, подкрепи ни, мили Боже. Ти знаеш страданията ни, изпитанията ни, нуждите ни, мили Боже. Всичко оставям в Твоите ръце, волята Ти да бъде сестра в Господа. Амин. Милост за тая дъщеря и майка. Господ да се смири. Амин. Няма други бележки. Това са. Добре. Други беле. Кажи, Руса. Сестра Ани, майка ми била болна в Ранина, може да се говори за нея. И там знае, че близки, които са с Господа за работа. И въобще за всички за работа. Господ да се смени за тия хора, които са без работа. Бог да промисли. Друг. Сестра Ани, капак те ще помолим. Да се помолим за сина ми Кирил, за пълно изцеление на бедните му други болни. За кой? За Кирил, пълно изцеление на бедните другове. Амин. Малната астма, да. Астма. Да. Мило за това уче, Господи, за Кирил. Да. И за мен е като Бог на моите проблеми. Амин. И за Тебе. Брата и сестри, моля Ви, имаме с недобро... недобро намерени съседи, проблеми. И то много силни. Моля Ви, помогнете ни, сестра в Господа. Милост, Господи, за тия съседи. Вие знаете, че сестра Неджибе имаше такива проблеми и те се изнесоха и се махнаха. Брат Лазар имаше такива проблеми. На трети етаж имаше там някакви магиосници. И той отишъл една вечер или сутрин, кога е минавал, нема никой там. В името на Исус тия магиосници от тук да се изметат. И вика, след 2-3 дена се измитат. Сестра Райна, брати, работеше срещу една кръчма там, в Кланница, и вика, той работи в кръчмата и се напие. Една сутрин, вика, застанах срещу кръчмата и викам, в името на Господ Исус Христос, тази кръчма да се махне от тук. Съсипа здравето на брат ми, в името на Исус. След 2 дена гледам разтурат кръчмата. Махнаха я. Имайте вяра, ще се молим тия съседи, Господ да ги промени, или пак да ги махне оттам. Или да ги промени, или да ги махне. Едно от двете. Друг. Неджибе, ще се молим. В болницата ли? Прибрали се? Да. По-добре ли е? Ръката, краката? Пак е боли и крака и ръката. Милост, Господи, за сестра Неджибе и за целия дом.
там единия от внуците се отказал от хазарта, така ли? Да. Верно ли? Верно. А другия още игра? Още не, трябва да се молим. Се молим и за другия, Господ да ги освободи от хазарта. Добре, кажи се. Се молим на 3-годишния Симеон, момченце Симеон. На 3 години. Има кожни проблеми, нещо. Кожни проблеми. Пластичката, мажене, скрепчета, но от време на време се засилва така. Да, добре. Има няколко сестри, 3 или 4 се обадих, с сърбежи по тялото. Аз съм ви казал, кои сте запомнили, кои не помните, че имах един сън, там застана тук един мъж и каза: хората, които имат сърбежи по телата, това са от изпратени към тях магиоснически духове, да застанат на молитва и да кажат: магиоснически духове, напуснете телата ни и се върнете върху главите на магиосниците, които са ви изпратили. И тогава още като казах този сън, 5-6 души се обадиха, че имат проблем с сърбежи по телата. Но от друга страна пак трябва и хигиена, нали? Да не се оставаме пак да така да ни нападнат противниците. Добре, кажи, сестра. Симеон. Който държи много с мене. Само с мен. Той замага с всичките толкова мило и уверен, но като ми види там още бедствие, има причина, е разтоварен и разпредели. Ей, толкова да се да не разпредели. Бог да го промени. Това момче е кръгъл си рак. Да се молим за него. Добре, си тра здравка. Молите за моята внучка, за мен. Проблема го знаете, за мен и бед. Да, знам, да. Да ми казах. И за мен, че много се изморявам. Изморявам се. Не може. Пролетна умора. Трябва да се ядат повече плодове, витамини. Потеже по гръбнака и по гърдите. Добре, сестра Здравка. Сестра Мария. Знае, моята внучка. Грип. Грип. Брат Христо. Продължаваме да се молим срещу грабителите. Грабителите става, да ги излови Господ. Това, което става страната, това е вярно в резултат на молитвите ни, защото така се разкриват. Това е всъщност един драматичен театър в момента, който цели да се създаде една суматоха, една матилка, една мъгла, за да разберем къде е истината. А истината е тук в Словото Божие. Затова да не бъдем провокирани да се въвличаме в техните протести. Докато някой протестира вълка, ние на колене пред Бога в чарката и Господ ще промисли най-добре. Да се молиме, да. Но важното е Господ да ни прости греховете, защото с тези грехове сме отворили врата да ни мъчат тия нечестиви човеци. Кажи, сестра. По-силно. За дъщеря ми Славяна, болна от грипа, ако може да се помолим и за моите болести. Амин. Добре. Лили, къде се губиш ти? Брат Пешо, брат и сестри, искам да поставя нуждата за един свещеник, който е с вирус на бронхопневмония в болницата. Бронхопневмония? Да, бронхопневмония с много силни 3 антибиотици го лекуват и не може да се оправи в много тежко състояние. Как се казва? Ангел. Ангел, добре. Се молиме. За да осъдите всички човеки да се молим. Няма проблеми. Друг има. Кажи. За сестра Анка. Не вчера онзи ден беше на лекар. Няма никакво подобрение. Няма подобрение. Миличката. Да се молим за нея и искате за мен за ушите. Повече от 10 години ви знаете, аз съм споделила с вас, че носа слух в апарат. И вече ми дотегна този слух в апарат. Да се молите за нея. Господа помогне. Да. За патриарх на България. Утре ще избират нов патриарх. Господ да разреши това проблем. Да не е настроен срещу евангелските християни. Защото ако изберат оня Николай, той не обича ни католици, ни протестанти, ни само той е праведен. Да бъде толерантен към всички християни. Господ да промисли. Добре, Бог да ги насочи. Кажи, сестро, извинявай, че... По-силно. А вие другите мълчете, защото не се чува. За моя внук съм
Повтори, защото не чувам. Сега моля ви се, мълчете. Казвам, мълчете, вие си бърборите. Намирате се в Божия храм. Кажи сега. За Самуил за наркотици. За Самуил за наркотици. Внук. Внук. Да, да. За освобождаване от наркотици. Да. Много е важно. Да. Господ да се смени над него, да го развърже. И за една сестричка, която вярва в Бога, Калинка се казва, и мама такава болест, къде е, казва, богатата болест, как се върне. Подагра. Ми Бог да се смени на тая сестричка. Господ да ги помил. Добре. Друг нема. Айде да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, ние Те молим за тия хора. Ти знаеш, че това наше събрание е за нуждите на Твоя народ. Ето, мнозина, имаме проблеми и повечето са заради здравословни проблеми. Но има и такива, които имат нужда от работа, имат нужда от финанси и едва свързват двата края. Ние Те молиме, Господи, първо да ни простиш греховете, каквото сме Те оскърбили с думи, мисли, дела, болно и неволно. Молиме Те, Господи, за Стоян, който е болен от шизофрения и в казанлък. Ние Те молиме за този 30 годишен младеж да го развърши и освободиш от този дявол на шизофрения. Да се свести, да се опомни. Господи, той е вярващ човек и майка му е вярваща. Ние Те молиме да защитиш този дом, ако се занимавали с окултни практики. Прости им, Господи, и повече да не посягат към огъня, в който са скрити в окултните практики, той е нечестив огън. Изцери шиповете на Димитринка, изцери шиповете, за да може да работи. Господи, помилвай Марин от Варна, който е в окаяно състояние. Смили се за него, страшни са болките му. Молиме Те за тия деца, Поля, Живко и Велислава, отклонили са се от църквата и веднага са започнали проблеми в живота им. Ние Те молиме да се опомнат, да се свестат и да разберат и да послушат майка си, че оттам са им проблемите, защото са се отклонили от църквата Ти. Смили се за тях и върни ги в кошарата. Молиме Те за сестра Мария с инсулт. Господи, възстанови лявата й ръка. Помогни да може да се отслужва. Възстанови говора й. Възстанови, Господи, храносмилателната й система. Молиме Те за сестра Тошка. Унищожи раковите клетки в белия дроб. Разруши делата на дявола в белия дроб на Тошка. И цари, и помилвай, и укрепи я. Молиме Те за Георги, Господи, възстанови белия му дроб. Изгори раковите клетки в белия дроб и цари го. Молиме Те за сестра сестра Ани. Паркинсон и немощ. Господи, аз съм свидетел как Ти цари двама или трима души от Паркинсон. Едната беше Здравка Петрова. В последния стадий лекарите беха казали, че остава 4 дни живот. А тия възстанови съвършенно и цари. Другия човек беше Марин, който го изцари или... Както и да е, той дойде тук и свидетелства, че си го изцерил от Паркинсон. И сестра Невена от Долно Камарци от Паркинсон не изцери. Господи, моля Те за сестра Ани, изцери я от този Паркинсон. Мамри този дявол. Регенерирай клетките, мозъчните и нервни клетки. Възкреси ги, Господи. Това, което е невъзможно за човеците, Господи, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Молиме Те за Георги и Ани. Господи, вразуми ги да запазят семейството си. Молиме Те, Господи, да не си създават един на друг проблеми, но да си помагат един на друг. Молиме Те за Калинка, Господи, Ти знаеш и цари бъбреците, и цари всички органи и системи в тялото.
Молиме Ти за Цветелина, Господи, цели бъбреците, изцели и премахни всичките тия болки и страдания, кожни заболявания и други проблеми, немощ. Молиме Ти за Маргарита, оперирана от рак. Господи, смъмри този демон на смърт и на рак да напусне тялото и да отиде там, където Ти си му определил място. Мило за Андрей и за Николина от Горна Оряховица. Помилвай ги. Молиме Ти за Андрей смелост и сили му дай да остане на работа, за може да се изхранва, Господи. Промисли за бъдещето и на Сашо. Молиме Ти за Ели, за Русица и Наташа, за работа и за други човеци, които са без работа тук, на това място. Или на друго место наши сънародници, Господи, помилвай ги. Молиме Те, Господи, за Васил. Господи, развържи го от алкохола. Освободи го от алкохола. Изцери го от алкохола. Да настане мир в неговия дом. Помилвай сестра Розалия. Помилвай Кристина и развържи я и освободи я. Господи, помилвай ги. Милост за Русица и Йонка. Милост за Станка от Благоевград. Има проблеми в краката. Господи, не знае причините, но Те молиме, прости греховете на Станка и цели тялото й. Молиме Ти за този свещеник Андрей. Господи, ангел. Ангел, Господи, помилвай го. И той човек, каквото е съгрешил, прости му. Милост, Господи. И за това семейство от Хамбург. Благослови майката, благослови и сена, Господи. Ето той вече има самостоятелен бизнес. Те се обадиха да се молим за тях. Но там са съблазнени от двама свещеници. Тия свещеници ги изобличи. И ги върни в България да не съблазняват българите в Хамбург. Господи, смили се и за това семейство. Помилвай ги, те са отишли към Руската църква 50-на. Молиме Те, Господи, там и в Руската църква да намерят добър приеме, да приемат истината и да не се отклонат нито наляво, нито надясно. Господи, помилвай тия люди, които са записани тук в тия тефтери. Ние Те молиме, Господи, в тия бележки, Ти ги знаеш, тия, които прочетохме и тия, които не сме прочели, всичко това да бъде представено за спомен пред Тебе, Отче святи и праведни, разгледай всяка бележка и всяко име. Молиме Те, Господи, за внучката на сестра Здравка, съвършено изцеление. Изцери и помилвай я. Молиме Те за дъщерята на сестра Бойка, съвършено изцеление. За внучката на сестра Мария, съвършено изцеление. За Николай на Цецка, съвършено здраве и изцеление. За Николай на Лиляна, Господи, помилвай го и цари го. Господи, смили се за този дом и промисли за работа, защото нямат средства как да живеят. Милост за това семейство. Сине Давидо, смили се за твой народ. Милост, милост, милост за всички нас, Господи, помилвай ни. Алилуя, слава Тебе, Господи. Молиме Те за сестра Неджибе, изцери ръката й. Изцери краката й. Освободи, развържи внуците й, правнуците й. Помилвай ги, слава Тебе. Милост за Твоя народ. Милост за синове, за внуци на Твоя народ. Пази ги от света. Милост за България, Господи. Не допускай България и тия процеси, които стават в София и по всички градове да бъдат обуздани и яхнати от врагове на българския народ, за да не дойдат, да не се сменят едни грабители с други грабители. Ние Те молиме всички грабители да бъдат разкривани, изобличавани, Господи, да настане страх в други грабители, да не посягат към държавното, да не посягат към сиромасите. Господи, ние Те молиме и за справедливост и справедлив съд в България.
Сине Давидов, ти ще съдиш живи и мъртви, пред тебе ще застане всеки един от нас. Ние те молиме тия грабители, които се крият и подкупат съди и прокурори, да бъдат разкривани такива съди и прокурори, да бъдат изобличавани и докарвани до покаяни. Слава да бъде на името ти, благодариме ти, молиме те за твоята директна намеса от небето, да бъдат издигнати хора с чиста съвест, хора с чисти ръце, които не са и цапали ръцете си в предателства, не са и цапали ръцете си в грабежи и убийства. Издигни такива мъже и жени, които да ръководят тая държава. Молиме те, Господи, разобличавай нечестивите, разкривай делата им, издигай праведните, защото когато праведните се въздигат, целият народ тържествува и при праведен цар народа целият народ благоденства, а при глупави управници целият народ страда. Не ни наказвай с глупави управници, Господи. Слава да бъде на името. Халилуя! Слава да бъде на името ти, Господи. Слава тебе. Благодариме ти. И сега те молиме за твоята изцелителна сила. Нека да мине от глава на глава. Нека твоята изцелителна сила да мине от главите ни до петите ни. Молиме ти за брат Иван, изцери ушите му, изцери слуха му, изцери сестра Здравка, изцери слуха й, изцери другата сестра до нея, изцери слуха й, Господи, да може да чува Словото Божие. Слава тебе! Молиме ти, изцерявай синузити, изцерявай гърла, изцерявай очи, изцерявай, Господи, бели дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай черни дробове, изцерявай далаци, изцерявай бъбреци, изцерявай кости, стави, слава тебе, алилуя, премахвай сърбежи, изцерявай кожни заболявания, изцерявай генитали, Господи, слава тебе, изцерявай душевни заболявания, психически отклонения и смущения, изцерявай, Господи, слава да бъде на името ти, алилуя. Благодариме ти, славиме ти, те величаваме, свята Тройце, един Бог в три лица. Помогни ни, Господи, да опазим вярата до край и да се намерим там, на стъкленото море, между ония, които пеят песента на Мойсей и песента на Агнеца Божий. Слава тебе, благодариме ти. Благодариме ти, Господи, пази ни и помагай ни. Молиме ти за всяка нужда, която беше представена на това място. Молиме ти за това момче Марко, докарай го до покаяние, Господи. Моля те, говори му на сън, изобличи го, разкрий нечестивите му дела. Доведи го до покаяние. Молиме те, Господи, за сестра му, за майка му. Смили се на този дом. Промяна в този дом, молим, Господи, слава тебе. Милост, Господи. Милост за петия, изцери крачето й, изцери очите й. Изцери, Господи, и този младеж от Котел. Изцери, Господи, очите му, слава тебе. Милост, Господи, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай глави, премахвай главоболия. Слава тебе, алилуя. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме. Молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил през пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има откровения, да бъдат дадени. Има ли? Задолния от шизофрения, който е младеж, майка му, да, който е вярващи. Значи виждам една така декоративна ограда и една врата на къща, която е железна врата. Над вратата има един златен кръст. И този златен кръст се слага от ръце на скелет. Една куша. От какво се слага? Ръце на скелет поемат кръста и го свалят. И го свалят надолу. Това виждам да правя. За жената болна от Паркинсон. И летя стар самолет от Втората световна война, тия пътническите самолети с 4 мотора, с перки. Коя жена беше тя Паркинсон? Тя във... Паркинсон? Ана. Това е да Ани. Ани. От болна от Паркинсон. За Христина. Значи вижда се малко черно куче като пудел, което лае. За бележките. Ято гълъби, бели гълъби и летяха в небето. За подкупните грабители. Мина ми такава мисъл. Няма дял с мене, той е с Господа. Еми така е. И накрая на молитвата за болестите, когато се моли, много болести различни, се показа на жълт фон различни цъфнали цвета. Господ действа. Друг. За точка на Петре виждам като на кораб, където е двигател на една перка. А това за кое това? За Тошка. Тошка. На... Да. Ето имаше рак на белия, това мисля, че беше. Да, да, да.
нали, перката започва така се върви на глава. И имам чувство, че от... виждам дъното на кораба, разбираш ли? Да. И перката почва да се завърта. Да се завърта. Да. Ами църквата се завърта за повече молитви за нея. Църквата е, е кораба. Друго? За Георги и Зани се молихме за някакви. Да. Виждам видлото на един самолет. Върти се, обаче самолета не излита. Смисъл, като че ли се подготвя, двигателите въртат, нали? Значи, ще се задейства. Господ ще задейства това семейство да се, да се опомнят. Молихме си за, пак за някакви други семейства. Андрей беше мъжа. Андрей и още някаква жена. Да. Не си спомням. Значи за Андрей, ти като каза там нещо за работа. За работа, да. Да не напуска. Да не се притесня. Една жена с лопата прекопава. Или жена? Копа. Копава с една. И работи там, някой се моли за него. Майка му. Добре. За свещеника за Ангел. Ангел. Виждаме един пердета, пуснати пердета тъмни. Пердета, тъмни, дебели пердета. Да пусне светлина. Слънцето пусни да грей. Спусна ти пердетата отгоре до долу. Еми имат пердетите. Бог да му отвори ума, защото свещениците ги учат в семинариите там и в това богословския, че евангелските християни са секти, да, че те изопачават писанията, а то е точно обратно. Какво изопачаваме? Брат Георги кажи. Брат Петре, доколко си спомням, този свещеник ти беше писал да се откажеш от Божията благодат. Ааа, Лили, ти къде си? Тук съм, да. Той ли е? Да, всъщи от миналото време. Ама как може да оздравее без благодат? Ето, виж какво се да. Спуснати са му пердетата. Когато Исус, когато Исус умря на кръста, завесата се разкъса отгоре надолу. И ние християните вече имаме право на тая благодат. Без Божия благодат как ще? Той по закон ли ще оздраве? По закон ли ще оздраве този човек? Немам нищо против него, но той постоянно бълва срещу мене. Срещу кого бълва той? И пред тебе говорил, и пред свете говорил, и пред други. Какво иска? Иска да ми направи православен свещеник. Ими няма да стане. Няма да стане, защото аз не мога да... Аз ги уважавам. Ето, молиме се за него. Молиме се и за други, за този другия от Стефан, нали? Молихме се за него, имаше тук парализ на тоя нерв. Че се молим и за всеки. Когато папата умираше и ги питаха тех православници, се помолиш ли за папата? Не, не може това... Как се казва? Канона не разрешава. Бе нищо, остави канона. Ти като човек се помолиш и за него. И сега той, дето каза, нема да се помоля, защото канона не подава, сега е кандидат за патриарх. И какво ще ти се случи, ако се помолиш? Човек. Човек некой там, какъв ще да е? Президент да е, може да е. Какъв ще да е да се помолиш, да го изцери Господ. Сега не имам нищо против него. Еми, предай му, че се е дало видение. Да. Че е спуснал някаква завеса и не позволява слънцето да го огрее. Христовото слънце на Христовата благодат да го огрее. Той се мисли, че по закон ще се като пази там каноните и доктрините и ще се оправи. Господа се смири. Ти знаеш, че и по-рано, като почна да пише и да бърбори срещу нас, и пак нещо стана с него и се разборе. Айде, почва пак, пак нещо става. Абе, оставете тия хора, кой колкото може. Православните така знаят да проповядат, уния католици да проповядат, евангелисти да проповядат. Евангелието да стигне до народа. Амин. Не едни срещу други. Точно сега, сега става това в България. Всички срещу всички. А заедно
срещу разума. Преди да падне Йерусалим, това пише Йосиф Лави. В Йерусалим всички беха настръгнали срещу всички, а заедно против разума. И това е против разума. Не само сме ние. Нема те си казват, някои свещеници, аз ми казвам пред Бога ви говоря. Свещеници ми казват. В семинарията и в богословския факултет произвеждат еничари. Еничари, които ги настройват срещу евангелисти, срещу католици, срещу тия. Защо? Нали са твои братя, бе, човек? Нали са твои братя? Роден човек в евангелско семейство. Ами така ще го научат да се моли. Роден католическо, така ще го научат да се моли. Сега ние казваме истината, но не може да я боюваме срещу те, не може да ги презираме. Роден под бедно семейство, така са го научили да пази събот. Сега от Швеция ми се обади един младеж, да се молим за него. Той се е оженил там за една шведка, ли е, каква е, и се налага да работи всеки ден. Не знам каква му е работата. Обаче той там е повярвал, е попаднал на адвентисти и те са му прочели цитати от Библията и казват, ето, не може да работи в събота. И той сега ще се развежда, защото жена му го кара да работи в събота, той вика, няма да работя, развеждам се, зареждам семейство, но ще пада в събота. Е, кое е по... кое е правилното се? Нали, той си мисли, че сега като пай събота, Бог ще му каже браво и си зарезва семейство. Е, какво да правя? Съботата е дадена за човека, а не човека е създаден за съботата. Освен това, писано е, може да скачат, да ритат, кой иска да правят. Уважавам ги, че пазят събота, за Господа я пазят. Но пише, един пази един ден, друг пази друг ден, а пък трети счита всички дни за еднакви. Така, за еднакви. И Бог приема един и другия. Ние обаче не се приемаме. Ние казваме, ние сме прави. Ние сме прави. И те, които твърдат, че пазат неделята, дали я пазат? Честно. Ние не пазиме само да ма пазиме неделята. Какво пазим? Какво, къде сме тренали? Ето пише там апостол Павел. Те, дето се обрезват и те самите не пазят закон. Ама искат да се похвалят с вас. Ето ние толкова бройки ги направихме адвентисти или ги направихме еди какви си. Каква полза от това? Затова Бог да го помилва, но какво е болен? От вирусна бронхопневмония. Ама то е опасно заболяване. Бронхопневмония се умира, ако не вземе мерки. Ама той е в болница с три антибиотици. И на антибиотици. И не дават никой да отива. Ще се молиме за него, кажи му много здраве. Брат Петър Велев ти праща много здраве и се моли за теб да оздравееш. Взимай мерки, затопляй се, не се, не дей да ръчите само на лекара, ти сам се затопли. Сега, аз боледувах от бронхопневмония и се влачех един месец. Преди 10-ти години сестра ми беше в Африка. И хода при лекарите, нема ти нищо, на ти тоя бил. Е, тоя не помага, айде другия. Тоя и тоя не помага, айде другия. И аз чувствам, че отпадам. Отпадам, нямам сили. И некой ми каза, синапово семе, не знам с какво се прави там, лапа. Не, на тесто нещо се прави и си сложих тук на гърдите, обаче съм заспал и тук като го махнах е такива мехури съм се изгорил. Отде да знам, че гори. Аз не знам, че то гори ча толкова. Обаче бронхопневмонията изчезна. Ето бабешка работа и после отида преди младеж там, лекар. Такъв, нали, има такива спешни. И вика, какво бе? Ми е бронхопневмония. Ето, един биотик, виж колко биотици са ме тровили тук. И той вика, не се бой, сега няма да ти дам антибиотик, ще дам едно лекарство и ще види, че всичко ще изчезне и всичко се оправи.
Ма да взима мерки, нали? Не му желая зло. Това е в болницата. Еми, ама вие какво си мислите в болницата? Самия той трябва да взима мерки, така пише Библията. Ако има някаква опасност, Езекиил, и човека не вземе мерки да се лекува, ще умре. Ще умре за греховете си. Но ако вземе мерки, ще живее. Ще вземе мерки да прави нещо и Бог ще го научи какво да прави. Едно, друго, второ. И да се покая и омразата срещу протестантите, да се отърве от тази омраза. Не може 500 милиона протестанти има на планетата, те няма да идват в Ада, защото някой не ги одобрял и не му харесвали. И тия хора, Исус е умрял за тях. Исус е бил бит, мъчен заради тия човеци. Па да се замисли, ето в Финландия, Швеция, Норвегия, Дания, тия хора са протестантите. И там никой няма да влезе в небето, защото не е православен. И тук на един свещеник, тя сестра ми му казала на нейния там свещеник, казал, добре де там от Швеция, от тия, няма ли да се спасат? Еми да станат православни и ще се спасат. Да станат православни и ще се спасат. Еми да станат. Не може. Трябва да бъдем, нали, толерантни към човеците, но не компромиси със слово. Тук пише това, който повярва в сърцето си и с устата си изповяда, че Бог е възкресил Исус Христос от мъртвите, ще се спаси. Не пише, който е православен, ще спаси. Който е протестант, няма се спаси. Така ли пише? Няма такова нещо. Който повярва? Вярваш ли ти? Вярваш. И аз вярвам. Това ни спасява. Ама след като сме спасени, трябва да помним, че сме усиновени и сме станали царски синове и дъщери и не може да живееме по стария начин. Защото ако живеем по стария начин, ние излагаме нашия баща. Ние го излагаме. И той ще се срамува от нас и дявола ще каже, гледай го, твоя син се е напил като прасе. Твоя син какво прави? Или друго нещо. Излагаме нашия. Трябва да се срамуваме. На времето бех 8-ми клас ученик и в целата гимназия, аз 8-ми клас учих в 4-та мъжка и после ги разтуриха тия мъжки и събраха ги на един дни. Цялото училище по история и география шестици и петици, няма ни една четворка. И те от министерството дойдоха там цяла делегация и казват, какво става тук, бе? Това не е възможно. Това не е възможно. Да нема двойка, да нема тройка, ами само петици и шести. Всеки да напише защо успеха му е добър при Русев, се казваше учителя по история и по география. Моето изречение го прочетоха пред цялата гимназия. При господин, тогава беше другар, нали? При другара Русев не ме е страх да се ява с ненаучен урок, но ме е срам да се ява с ненаучен урок. Какво правеше той учител, че нас ни беше срам ние да не си знаем уроките от него? А как ще се явиме пред нашия Исус, Господ Исус и Спасител? Страх или срам? Има ли да ни е срам да се явиме упрънкани, уцапани, с уцапани дрехи пред него? И Господи, ми то така, нали, много е силен дявол. Нема силен дявол. Дяволът е победен. Дяволът е победен. И така, нека да внимаваме на живота си. Аз също, нали, се възмутих срещу тоя. Андрей ли беше? Не. Ангел. Когато ми написа това писмо против благодата. Ама не може без благодати. Той ми писа да се откажа от благодата. Ами никога няма да се откажа. И патриарха да ми каже, откажи се от благодата, как се откажа? Ами аз съм загубен без Божията благодат. Загубен съм. И не само аз, всички до един тук сме загубени. Без Божията благодат. Нищо не може да стори. Какво ще направи? И доколкото пуснем Божията благодат в нас, до толкова тя действа. И аз съм свидетел,
И виждам сега, ние си говорихме, нали, защо някои хора Господ не ги чува? Защото те искат да прославят себе си. Ама те нищо не могат да направят. Мога ли аз да изцеля болен? Ето сега тая жена болна от Паркинсон. Аз познавам трима души, които Бог изцели от Паркинсон. Здравка умираше. Пълна парализация. Последен стадий. Цялата нервна система е мъртва. Мозъчни клетки мъртви. Това казва доктор Кръстева. Няма изцеление. Няма връщане назад. Помолихме се, след няколко дни Здравка ходи, скача и се радва и е здрава. И докторката ми пита, как възкръснаха клетките, мозъчните и нервните клетки? Не знам, но аз съм свидетел на това. Сестра Невена, трепера цяла така, като Ани, също като Ани, долно към Арция, виждам, викам, абе, сестра Невена, искаш ли Бог да те изцери? И как да не искам? Ами дай ми една дреха, една кърпа. Дай ми една кърпа. Добре, а я кажи ми сега ти пред Бога нещо се грешила ли си? И тя като се разплака, разклоза и как да не съм се греша? И почна сълзи. Дето кой Наташ тази... Росица казва, със сълзи, разплака се, викам, стига, достатъчно. Достатъчно. Ще се молим и за тебе за изцеление. Молихме се една, на една такава, за братка. Занесах и за братката на село и в това време идва сина и грабва я и ще я води в Северна България при сватовете. А тя не се е служила за братката още на главата, когато взема за братката и треперенето спира. И тя е забравила да си вземе лекарството, като се е качила в колата. А вика, когато си забравя лекарството или когато се ядосам, веднага се засилва това треперене. Но нещо сина е ядосал там, тя се е ядосала, разкарали се, макар че съм, видех, вика, че изобщо край се. Край се с трепереното. И по цялото село говориш и казва, ето Господ ме изцели от Паркинсон. Отидахме при един Крум. Ти, нали го не знаеш това? Крум. Крум е. Така. Крум трепера. Паркинсон. И припада. Припада. Член ли си на БКП? Ами да. Може ли се откажеш? Не знам къде ми е партийния билет. И дъщеря му дърпа едно чекмедже и извади два партийни билета. Един на БКП, един на БСП. И в двата пише по 20 лева плаща членски внос всеки месец. Абе, шо им даваш тия пари на тия пладнешки кръци, бе? Ти виждаш, че ограбиха държавата. Какво им даваш по 20 лева всеки месец по 40 човека? Можеш ли да се откажеш от тия, да ги фърлиш тия книжки? Ми не знам, дъщеря му взема една ножица и прас, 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 нареза ги на парчета, забрай ги и пърли. Помолихме се за него. Сега, отказваш ли се от партията? Отказвам. Отказваш ли се от Сатана? Отказваш ли се от Духа на Антихриста? Отказвам се. Помолихме се и си отидахме. И на следващото събрание, тук на сестра Мария на местото се наеби. Абе, ти мене не ме ли познаш? Ма кой беше ти? Ма гледай бе, нема треперене, нема нищо, нема проблем. Ма кроме ти ли си? Ама аз съм бе. Виждате ли какво прави Господ? Но защо става сега с Ани така? Тая мила душичка, кротичка душичка. Ето молим и се по същия начин. Да не би па тя да е член на партията и да крие. Да крие нещо. Защото не може, не може да служиме на двама господари. Нямам нищо против техните убеждения, нека се борят за братство, равенство и свобода. Имайте предвид, че най-тия, как се казваха ти, от непросветени, ами прогресивни. Мен като отидех некъде на ли командировка, ме питат, ти прогресивен ли си? Викам, какво значи прогресивен? И как бе, член ли си на партията? Еми не съм. А, не си прогресивен. Ти си регресивен. Това е положението. Не говоря само за една партия. Знаете ли какво значи думата партия? Партия, знаете ли какво значи? Парче.
Отрезано парче от народа. Това значи партия. Нарезан народа на парчета. Това значи партия. 240, сега пък това Каракачанов каза, че били 400. Да, най-малко. 400 партии. Народа е нарезан на 400 парчета. И сега едни срещу други и изяще се, и както казва Йосиф Лави, всички едни срещу други, а всички заедно срещу разума. Това значи. Това значи. Може ли да бъдат забранени? Може. Може. Не знам коя година цар Борис е забранил партиите, забранил е масонските ложи в България. Забранил ги и е създал правителство, назначил е правителство и тогава България се е разцъфтяла. Разцъфтяла се е до 39-та година. Българският лев е бил конвентируем ли беше, може с 100 лев да отидеш в Япония и да пазаруваш в Статите, да пазаруваш, тогава е цъфтела България. Когато е забранил всички партии, всеки си гледа работа. И всеки си гледа работата. Може да стане. Само че Господ да нареди така, че да спрат тия борби. Ние не може да ги гледаме, вече се оплюват. Той говори, той разбой. Он не говори, той говори и се разделя народа и народа един срещу друг. Защо? Идеи, какви идеи? Фалшиви, измамени и измамни идеи. Фалшиви идеи. Социализъм, комунизъм, фашизъм. Сега волен, сега той па ще оправи България. Той. Трябва да изгони всички роми и турци от България, България ще цъпне тогава. Не може, той се е родил ром тук в България, той е гражданин на България. Турчин, гражданин на България. Мой брат, ром, мой брат, турчин, мой брат. Арменец, мой брат, евреин, мой брат. Не може. Това е положение. Те са наши брати. Не стига, че на партийна основа ни създават интриги, ами сега и на етническа, дай да се изядем едни и други, си избием. Почитайте, уважайте всеки човек, какъвто ще да е. Ние сме с Томи сме свидетели. Бог изцерява роми там. Роми, братя наши, които ги изцерява от тежки болести. Кажи, Руса. Сега даже чух, че ще се основава някаква партия или организация на Васил Левски. Си реки, Господи, упази да ни опропастят името на Васил Левски. И ми се ще да ги видя тия, кои ще са, да им кажа, ако се покаяте, излезате пътя на Васил Левски, тогава правите някаква организация. Първо трябва да знае, че Левски е бил християнин. Дякую. Че се е изповядал преди да умре. И когато свещеника му е казал, прощават се греховете на Божия раб Васил, той казал не Васил, Игнати, защото той е имал дякон Игнати. Игнати, греховете на Игнати. И така е умрял, изповядал се, пречистил се и умрял. Той е християнин. Да не е станал Левски на пияниците и на наркоманите вожд. Абсолютен въздържател. Нито е пошел, нито е пил. Това е Левски. Той е въздържател. Той е християнин. Умрял, дал си живота за народа. А те в името на Левски иска да правят гюрунти и разправи и пакости и така нататък. И той е казал, също е казал. Ще бъдат и точно това, не са му простили. Нали? В бъдеща България нема турчин, нема българин, нема юдей, нема грък. Той цитира апостол Павел. Няма грък. Всички ще бъдеме равни пред закона. И ако е въпрос за цар, и сега си имаме султан. И това руският цар не му е простил. Ако е въпрос за цар. И те не прощават. Кажи се. А, ти нещо ще кажеш. Добре. Искаш още нещо? Да, като чета Стария Завет и ми прави впечатление, че оние царе, които се допитваха до Господа, те благоуспяваха. А оние, които не вършиха онова, което беше угодно на Бога, те пропадаха. И следователно за България... Ами следователно Господ царува. Господ царува. Обаче не е само това. Бог дава. Той сваля царете, той и поставя царете. Но според това, какво е населението, какъв е народът?
Когато един народ отстъпи от Господ, той му праща такъв цар, дето да го мъча и да го тормози с данъци. И когато народа викне към Бога, той му праща цар, който да бъде милостив, нали, и мъдър. Защото чрез мъдростта ще благоуспява и това отваря врати пред всички останали народи, общение с хората и така нататък. Господ го прави. Господ го прави. А когато отстъпи, ето велик цар Симеон отстъпи и той му каза: заради тебе, ето, разделя се царството на Израел. Кажи. Некои се съмнява това, което говори, само да го прочета. Откровение 1 глава 5 стих. И от Исуса Христа, който е верният съветвал първородение от мъртвите и началникът на земните царе. Лоши или добри, той ми е началник. Ако искате да го вярвам. Да. Той е началник. Той е началник. Ние сме само прашинки. Еми добре, няма други въпроси. Брат Димитре, заповядай. Как Господ да ви е на помощ. Амин. Господ винаги помага, ако ние сме с Него. Ако ние сме с Него, ако той е, и Той ще бъде с нас, Той казва. Не, така е. Ако вие сте с мен, и аз ще бъде с вас. Очелата си. Братешо. Очилата, очилата. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Да се поклоним на нашия Бог. Ще продължим нашите размишления. Започваме глава 2. Посланието на апостол Павел към Ефесяните. До 10 стих. И съживи вас, които бяхте мъртви чрез своите престъпления и грехове, в които сте ходили някога, според вървежа на този свят, по княза на въздушното владение, на духа, който сега действа в рода на непокорните, между които и ние всички сме живели някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите, и по естество сме били изложени на гнева, както и другите. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, съживени заедно с Христа, по благодат сте спасени. И като ни се възкреси, тури ни да седим с Него в небесни места в Христа Исус, за да показва през зидните векове премногото богатство на своята благодат, чрез добрината си към нас в Христос Исус. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от сами вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да се не похвали никой. Защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Благодарим Ти за тези истини, които Ти даваш чрез Словото Си. И Ти се молим сега, Отче Благи, Ти да ръководиш нашите размишления, да ни разкриваш Словото Си чрез Своя Свят Дух и това, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос. Той е възлюбен Син, който умря заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта Си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава.
и цървото вещо. Ните бъдем очи благи, че ти си ни извлекал от тинята на греха, че си ни поставил в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. И че ти действаш чрез Твоята благодат на Святи Дух в сърцата ни, за да растем, да се усъвършестваме, да растем в познаването на Господ Исус Христос, да разбираме Словото Ти и Ти се молим да ни даваш видение за онова, което Ти вършиш в този свят и очакваш от нас ние, като Твои синове, дъщери, да вършим Твоята воля, за да се прослави Господ Исус Христос. Благодарим Ти за всичко. Благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Действай с Духа Си в сърцата и душите ни и Ти се молим да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните, да разрешиш проблемите на любите си, за да се прославиш в живота във всеки един от нас, но ние да прославим Твоята благост, Твоята милост и Твоята любов. Благодарим Ти за всичко. Слава Ти! Амин! Ценем! И съживи вас, когато бяхте мъртви в греховете и престъпления. Как да развиваме тези думи? С какво сме мъртви? Ние сме живи. А Христос като говори на тези, които го слушат в Капернаум, казва, че думите, които ви говорят, дух са и живот са. Значи зад думите има сила, която действа чрез Святия Дух. Думите, и затова някой каза, буквата убива, духът животвори. Как да разбираме? Какво сме мъртви и живи ли сме? Защото много люди вярват, че човек е мъртъв, грехове и престъпление, и ако Бог не подейства с човека, той не може да пожелая да бъде спасен. Значи на едни действа да се спасят, а на други не действа да се спасят. Аз такъв Бог не познавам Библията. Той действа и иска всички да се спасят. Защото ако вземем това положение, значи ще вземе, че едни Господ си ги избира, тие са спасени, аз си ги прибивам, а другите ги харизва на Сатана, защото няма му тяба. Така Бог няма така. Човекът не може да се спаси. Това е истината. Това е каза, облагодарът. Ама може да и пуска, може да не иска. Това си не горе. Когато Каин, след като принесоха заедно с брат си жертва, какво му казва Бог? Грехът лежи при вратата ти и се стреми към тебе. В оригинала е употребено, че той иска да те сграбчи. Както хищна птица сграбва. Грехът лежи и иска да те сграбчи. Той иска да те владее. Но какво му казва Бог? Но ти трябва да го владееш. Лъжи ли го Бог? Как ще го владее? Нали е грешник? Нали е мъртъв? Значи нещо е съвсем друго се говори в Словото Божие. Или трябва да приемем, че Каин е мъртъв, грехове и престъпления и не може да владее грехът, или Бог го лъже? Как мислите, Бог лъже ли го? Нищо не може да го владее, що му казва да го владее? Значи може да го владее. Иначе Бог няма да му казва да го владее. Какво изявление прави Бог след като Адам и Ева се грешиха? И какво стана? Станаха като нас. И как са станали като Бог? Нали те никакво бързи подобни? И как са мъртви тогава? Значи трябва да внимаваме какво Бог иска да ни каже, да видим какъв е духът.
Не може човек сам със собствени усилия да се спаси, каквото и ще да прави. А не, това е мъртвото. Той не може да се спаси от сам себе си. И понеже не може да спаси, Бог действа. Аз ще приведа още един пример. Мали всички са грешници. И след грехът на Адам и Ева умряха. Така ли е? Така вярваме ние, нали? Така приемаме. И тогава какво стара в Битие, 5 глава, 21 до 24 стих, словото свидетелствува. И ходи Енох по Бога, и каже, ходи мъртъв човек. Ходи Енох по Бога и Бог ще го прибра. Нали е мъртъв грехове престъпление? Начето нещата трябва да се разгледат малко по-друга плоскост. Не от това, което ние мислиме, и не от това, което ни казват хората, а това, което Бог казва в Слово. Защо Христос обвинява своите съвременици? Казва, не искате да дойдете, нали? Не могат. Как? Той ги казва, че не искат. Те не могат. Той трябва да им каже, не можете да дойдете при него. Казва, не искате. Значи можеш да поискаш, може да не поискаш. И това е проблемът от човека. Искаш или не искаш. И всеки един, който отиваше да търси нужда от Христос, той какво му каза? Какво искаш? Защо? Значи може да изяви своята воля. И това е проблемът. Твоята воля. Ама ни казваме, волята ме мъртва. Той не може да поиска. Но Бог казва, че може да поиска. Ние не можем сами да се спасим, но ние трябва да изявим желание. Слушах едно изказване, той е един пастир, беше поддържах именно това, че Бог е предупредил людите, които ще бъдат спасени, това е объркване на нещата. Бог абсолютно знае всичко. От сътворението на света, от сътворението на Адам и Ева, той знае как ще се прояви всеки един човек до второто идване на Господ Исус Христос. Абсолютно всичко знае. Но знанието не е предопределение. Това е проблем. Когато четем тук е точно това, което апостол Павел казва предознание, ма казва най-напред знание. Предознаването, след това предупредение. За какво са предупредения? За какво са предупредения? Какво мислите ли? Какво пише Словото? Всеки един, който спаси, е предупреден да бъде съобразно образа на Сина, да бъде като Божия Син. Това пише Словото тук. Да бъдат като Сина. Това е предупредено. Но който не приеме Сина, той е предупреден да отиде в огнето езеро. За кого е огнето езеро? За какво мислите ли? За дявола. А? За кое е създаден? За дявола. А? За дявола. За дявола и неговите ангели, не за човеци. Така пише Словото. Така казва Христос. Аз не го казвам. Идете вие, казват, проклети от мене във вечния огън, създаден за дявола и неговите ангели. Не за човека. Той е създаден за дявола, не за човека. Но човеците, като не искат да дойдат, ще се отидат заедно при този, при когото искат да бъдат. И тук викаме, да, ама ето Христос казва в 15 глава на Евангелието Йоан, избрах ги. Значи той ги избира, каза. За кой ги избрах? Да бъдат апостоли. Аз като отивам да си наемам работник, аз съм наемал през студия и заедно и като ми трябва някой, аз отивам, аз си го избирам. Никой не ми го избира. Аз си го избирам, защото знам за какво ми трябва. Никой не може да го избира, аз ще си го избира. Бог строи своята църква и си му трябва апостоли, той си ги избира. Не, аз няма да му ги избира, нито друг ще му ги избира. Той ще си избира апостолите, не друг някой. Неговото по избор намерение.
Той си има намерение, това не го намерение, това е спасяването на човешки род чрез избрането на Господ Исус Христос. Това е неговото намерение. И той го извършва. За изпълняване на неговото намерение, той си избира хора. Не зависи от друг. Но неговото намерение е да се спасят човеците. А за да може да си разпростари благата вест и за да може да се извърши всичко, Бог си избира людите за тази работа. Никой не може. Той ги избира. Но Христос умря за всички човеци. Вкуси смърт за всички човеци. Понесе грехът на всички човеци. И кои са тия всички? И тук ми в малката една вика, ама всички са, които са предупредени, другите не са ли всички? Значи те не все са. Един ден, някой път си не е брал, аз почвам, пъртнах от цялия Новия Завет, с думата всички, проследих в цялия Нов Завет. Но там няма всички, които са предупредени, казва всички човеки. Всички. И ето има една интересна мисъл на Августин, уважение Августин, подидете го смятате, че той е от него започвала тая идея за предупреждението, казва, Бог не може да ме спаси без мене. Какво има преди това, Августин? Значи Бог ме спасява, аз трябва да го искам. Без мен вика не може да ме спаси. Затова апостолът казва да се молим за всички човеци, защото жала и иска да се спасят всичките човеци. Имаше един брат, беше пастир в Шуменската църква на арменската църква в Евангелски в Шумен, Бедрос. Беше дошъл в София тук и точно разгледахме в неделно училище тези проблеми и той даде този пример. Когато отиде, вика, на панир или на пазар търговецът, какво заводива да продаде стоката. И неговото желание какво е? Да продаде всичко, ама не всичко се продава. Ама той иска да продаде всичко. Същото вика и се спасен. Бог иска да се спасят всички, ама не всички се спасяват. Иска да се спасят всички. Бог не е в противоречие със себе си. Това искам да знам. Той е създал човека със свободна воля и не му налага абсолютно нищо. Човекът сам да трябва да действа чрез своята воля. И затова тук е един термин, който се влага. Аз ще се спра нарочно, ще спирам малко по-подробно за тези неща. Вика, при един, вика, Бог го ефективно призовал за това го спасява. Другият го призовал, но не било ефективно. Как може така нещо? Бог да действа при един ефективно, а при друг да действа неефективно. Аз го искам, но той не е такова, защото не било ефективно. А той е действал ефективно и той се обърнал. И той бил спасен. Такъв Бог няма в Библията. Това е да квалифицираш онова, което Бог върши. Значи трябва да си по-голям от него. Да правиш преценка на неговите действия. Да казваш, това е ефективно, а това не е ефективно. Ти преценяваш действията на Бога. Значи трябва да си по-голям от него. Затова да внимаваме какво ни учат и какво се учим. Още нещо има. Тук някои ми предлагат и въпросът е, че като четем Божието Слово, да го четем по-подробно, не само от Кръстовищно. Вижте сега в послание в Евангелието от Иоанна, Христос говори с тези в Каперун, записано в 6 глава, пък Евангелието от Иоанна, и той казва следното. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец ми, който не е пратил. И аз ще го възкреся в последния 6 глава, Евангелието от Иоанн,
от 44-ти стих, чета, написано е в пророците, всички ще бъдат научени от Бога. И ето казва, значи, един е научен от Бога, а другия не е научен. Но Бог казва, учи всички. Всички ще бъдат научени от Бога. И какво казва? Никой не може да бъде при мене, ако не го привлече Отец, който ме пратил. И аз се го възкръсил в последния. Писано е просто, всички ще бъдат научени от Бога. Всички. Но не е спирано тук. И продължава. Всеки, който е чул и се е научил, не каза, че Бог го е научил, защото каза, всички ще бъдат научени. А който чуе и се научи, ще бъде спасен. Значи аз трябва да се научи. Бог ме учи, аз ако не искам да се учи, значи къде остава? Аз ще ви предам два примера с велики хора. Това е единият с пастьор. Как го знаете всички, френски учен, когато бива прият за член на Академията на науките в Франция, всеки един, който дава така наречените специална лекция, която изнася той или слово, като член вече на Академия на науките. И той там критикува, това време се разпространява много позитивната философия и науките. И той говори и казва, казват ни звезди, пространство, галактики, а после, после пак звезди, пак пространство, пак галактики, а после, и после пак звезди, а после. И той казва, не остава нищо друго, освен да свалим шапка и да се поклоням всемогъщия. И на излизане ни от старите членове на академията му каза, трябва по-често да говорим за това нещо, защото позитивната наука не дава нищо на човека. Ето ви човек е научил. И сега в България имаше Азария Поликар, академик също. Академик и той се занимава с атомна физика, преподава в студентите. И той издава една книга, още 42-а година. И се занимава с атомът и Вселената. И там и се стига до този момент галактики и звезди при същото положение, както и пастьора. И какво казва? Казват ние какво има след това нещо. Казват, това е метафизически въпрос. Ние не се занимаваме с него. Край. Ние ще да се научим. Какво да го правим? Значи, когато приемем дадени неща, трябва да внимаваме какво казва Божието Слово, а не какво казва твой авторитет или писател, какво говори Словото. И така, нищо не можем да направим за спасението си. Ние сме мъртви там. Нищо. Умъртвя се, ако не го правят нещо, но той нищо не прави. И ние нищо не можем да направим за спасението. Друг трябва да го извърши. И точно това прави Бог. Той го извърши. И го извърши и какво прави? Почва да действа с духът си в нас, ако искаме да се научим. И тогава апостол отказва. Ние всички бяхме такива. Не, той включва и себе си. Ние всички, ние. Какво бяхме? Грехове и престъпления. Ходихме, живяхме в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на помислите си, начин си воли, изпълняваме нашите помисли и сме както всички тия други синове на гнева. Бог обаче вече почва да действа. Той извърши това, от което ние се нуждаем. Как? Бог обаче е богат на милост. Поради голямата любов. Това е мотивът, който движи Бог да спаси човека. Той го обича. Той го обича. Ама не мене, понеже съм избрал, но всички човеци. Защото всички са Негово творение. Той ги е създал. И сега продължава да създава човеци. Раждането е едно създаване на човек.
той сега твори. И не виждаме неговото творчество. И Христос говори за това нещо. Когато жена ражда, вика на скърб. Но когато роди детенцето, не помни скърбта си. Защо? Запомнили ли какво казва Христос? Защото се е родил човек на света. И той човек може да го уфрали Бога, защото не го избрал. Как така? Ми той дава възможност да се роди. Не други. Защото се е родил човек на света. И той човек Бог обича. И за този човек той жертва сина си. Но не му налага своята воля. Защото да изявим любов към Бога и да се стремим към святост, това е собствено воля изявение. Никой не може да го наложи. И Бог не го налага, защото няма да бъде любов. Аз мога да обичам Бога, мога и да го мразя. Никой не ми пречи. Искам да отивам в ада, не отивам. Пътя е свободен. Какво? Никой не те спира. Ама ако не искаш да отиваш, никой не може да те принуди да отидеш. Искаш да отидеш при Бога, добре дошъл. Никой не може да каже, че идваш тук. Какво казва Христос? Какво говорят пророците за Него? Замъждавах е тело. Няма друга си. Причупи на тръс, няма да е примат. Всеки един какъвто да е, колкото да е ниско и в своите очи, в очите на другите, Бог няма да говори. Защото той е човек. Той негов образ и подобен. Така казва апостол Яков. Той говори за грешници. Че той е образ Божий подобен. Може. Това е човек. Какъвто и да е. Една монета може да е много изсапана. Изглежда едва да речи какво е. Но тя си има, стойност. Стойността е на печък. Може да е голям грешник. Но стойността му е, че образ и подобен Божий. И за този образ и подобие Божие, Бог го обича, казва, поради голямата любов. И какво става? Въздейства върху това мъртво, греховно състояние на човека със силата, знаете ли каква е сила? Тази сила, с която е подейства да възкреси мъртвото тяло на Господа Исус Христос. Същата сила Бог действа в духът на човека, за да го направи отново. Да стане ново създание. И казва, като бяхме мъртви чрез престъпените, съживини заедно с Христос по благодатите спасени. И като ни съд възкреси, тури да седим с Него на небесни места. Това е резултат от Божията благодат, Божията милост. И ни се предлага. Да, без пари. Казва, без нищо. За да не се похвали никой. Това е дар от Бога. И като ни се възкреси, тури ни да седим с Него на небесни места. Христос Исус. Заедно с Христос на небесни места. И каква е целта? Защо прави това всичко? За да показва през идните векове премногото богатство на своята благодат, чрез добрината си към нас. Всички ние, всеки един отделно, чрез своя живот, като е се възкресен, да показва на човеците какво Бог действа, че не може да вземе от тинето най-големи грешни и чрез своята благодат и силата на Святи Дух да го направи всеки. Е, за слава, че с твоята благодат Бог действа. Възстановява това, което сме продали на Сатана. Възстановява това, което е трябвало да правим, а ние сме му обърнали греб и почваме да правим грехове и престъпления. Възстановява това, което Бог е направил. Защото сме Негово творение, създадене в Христос Исус. Господ Исус Христос е нашият първо образ. Ние сме създадени по Него образ. Господ Исус Христос. Създадени Негово творение, създадени в Христос Исус. Телото, което Бог е създал,
и го създава с оглед това, че то ще бъде тело на Господа Исус Христос. Така че той е нашият първообраз. Ние сме създадени по него. И след спасението Бог възстановява всичко това, което ние сме изгубили чрез греховете си. И ни осиновява. Както е той, неговият син Христос, така ставаме и ние. За да, какво да казвам? Защото сме създадени за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Е, това е предупредено. Бог е наредил. В начало ни е създал за добри дела, да изявяваме неговата благодат в този свят. Владеем светът, всичко, което е създадено, това е подчинено на човека. Но всяко едно създание, всяко едно творение, което Бог ни е споверил, трябва да види в нас, видимо, своя създател. Това, което Бог е създал и това, което иска от нас да бъде. Всяко едно творение трябва да види с нашата загриженост към Него, с нашето отношение към Него, да види своя създател. А Бог обича всички. Нека да се благодарим на Бога. Отче святи, праведни, благодарим ти за всичката твоя благост и за твоята непрестанна Божия. Благодарим ти за словото, което си дал. Отче благи, благодарим ти за тези истини, които ти ни разкрива чрез словото. Но най-вече ти благодарим за Господа Исус Христос, че чрез Него ти изля своята благодат и своят Святи Дух върху църквата си и върху този свят. И не желаем Отче благо да ни изпълва с Духа си, да действа с твоята благодат, да нашия живот, всичко това, което ни вършим, да бъде истина за прослава на твоето име и да възвеличим Господ Исус Христос между нашия народ, като велик Бог. Спасител на човешка душа и сърце на човешка тяло. И ти се молим, Отче благо, в неговото име. И да действаш между народа. И разкриеш истината за последствието от греха и за греховния живот, който ние водим като твой народ. И ти се молим, Отче благо, да действаш с Духът си в сърцата на човеците. Да го дадеш до познание на греховното състояние и че всички тези проблеми, които ни имат в нашия страна, са резултат на този грях и на това незачитане Божите закони в нашите дела. Молим ви се да прояви своята милост към народа ни, към той не знае истината, заблуждаване и продължава да бъде заблуждава. А тези, които трябва да го просвещават, не вършат това, а се вижат само за себе си. Отче благи, благодаря всичко, слава му. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в Христовата църква по целия свят. Сега и до века. Амин. Амин. Да ни Бог. След вашата събота обаче ще имаме Господна вечеря. Това е